Добро утро с Посветил нас в 7 сутринта. На косъм от трагедия в Русенско пожарникари спряха течна газ от цистерна на гарата в Борово. Районът е бил отцепен от полицията, движението на влаковете временно преустановено. Каква е ситуацията към този час? Ще научим сега от репортера ни на място Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред гарата в град Борово. Както виждате в момента, ситуацията тук е спокойна и първите пътници чакат да пристигне влакът малко след 7. Но само преди няколко часа тук беше спрял товарен влак с 16 цистерни, натоварени с газ пропан-бутан. При краткия си престой тук машинистът е забелязал теч на газ от един от крановете на една от цистерните. Веднага е бил повикан екип на пожарната, който е преустановил теча. След кратък престой и евакуация на съседните жилищни сгради, влакът е продължил към дестинацията си, а това е Горна Оряховица. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор Стамбулиев, в пряко включване за инцидента с товарен влак в град Борово, Русенско. И към картината на разпространението на коронавируса в страната, 1959 нови случаи на заразени. Това отчита единният информационен портал днес при направени 6113 PCR теста. Това означава, че малко повече от 32% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Варна, Пловдив и Хасково. Излекуваните през последните 24 часа са 2575. В болница остават над 7000 пациенти, 570 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 191 души. Очаква се днес да стане ясно дали ще бъде удължен срокът на действащите противоепидемични мерки до края на месец януари. По предложение на здравния министър и щаба, те трябва да останат в сила, за да бъде намален натискът върху здравната система. Предвиждат се и изключения, като връщане на учениците от 1 до 4 клас в училище от 4 януари, отваряне на детските градини и яслите, работа на културните институции с капацитет до 30% и до 50% заетост на местата за хранене към хотелите с въведен вечерен час до 22 часа. За целта държавата ще трябва да осигури нови 250 милиона лева. Депутатите гласуват предложението на кабинета за сключване на споразумение за заем между Европейския съюз и България по инструмента Шюър. Максималният размер на средствата, които страната ни може да получи по него, е 511 милиона евро с 15 годишен максимален среден срок на падежа и 18 месечен срок на разполагаемост. По данни на Финансовото министерство, сумата е достатъчна за подкрепа на близо 5000 работодатели и запазване на 140 000 работни места. Заемът, поискан от България в началото на месец август, ще допълни националните усилия за преодоляване на COVID-кризата и на социално-икономическите последици от нея. Все повече европейски държави се готвят за начало на масовата вакцинация на населението срещу COVID-19. Германия планира то да започне на 27 декември, в случай, че вакцината на Pfizer и BioNTech бъде одобрена на 21-ви, както се очаква. Страните от Европейския съюз вече изявиха готовност да започнат имунизациите едновременно, но не всички членки на общността са готови това да се случи. През последната седмица на декември трябва да започне вакцинацията и във Франция. Това обяви премиерът Жан Кастекс. В рамките на първите между 6 и 8 седмици от началото на кампанията ще се вакцинират приоритетно възрастните хора, тези от други рискови групи и здравни работници. А в Съединените щати, където от понеделник е достъпна ваксината на Pfizer, очакват до дни да бъде разрешена употребата и на друга американска разработка, тази на Moderna. Джо Байден, който трябва да встъпи в длъжност през януари, ще се вакцинира през следващата седмица. Планът на избрания за президент демократ е в рамките на първите 100 дни от мандата му да протече масова имунизационна кампания. Съединените щати са най-засегнатата от вируса държава в света. Заразените там са около 17 милиона, а жертвите 308 хиляди души. Над 60 милиона американци се готвят за най-голямата снежна буря от десетилетия насам. От Колорадо до Мейн предупреждение за опасно лошо време и навявания в сила за 14 щата. Очаква се снежната покривка да надхвърли 60 сантиметра.
Кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио призова гражданите да си останат по домовете. Лошото време вече стана причина за затваряне на ключови пътни артерии. На места е спряно и електричеството. У нас откриват ски сезона в Банско без специална програма заради извънредната епидемична обстановка. 7 от общо 17 писти в курорта са отворени. От днес работят и всички зимни съоръжения. 1 метър сняг и строги мерки за безопасност ще посрещнат туристите на пистите. До 8 души ще се допускат заедно в кабинковия лифт след щателна дезинфекция и при отворени прозорци на съоръжението. Ограничение за броя на туристите е в сила и при ски гардеробите до 15 души. Ски училищата ще работят в групи до 10 човека, като температурата на всеки от тях ще се мери преди началото на урока. На финала полезна информация за пътуващите днес. От 9 часа до 16 часа и 30 минути движението по автомагистрала Хемус от 38-я до 39-я км в посока Варна ще се осъществява в аварийната лента заради ремонт на асфалтовата настилка. Карайте внимателно и по автомагистрала Тракия до 17 часа днес движението от 55-я до 90-я км в посока Бургас ще се осъществява само в една лента заради освежаване на пътната маркировка. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад и видимостта в западните райони на Дунавската равнина и в Горнотракийската низина временно ще се подобри. Максималните температури ще са между 6 и 11 градуса в югозападните райони, където ще преобладава слънчево време до 13. В планините ще бъде слънчево, ще духа до умерен по високите открити части временно силен вятър от запад-северозапад. Максималните температури в курортите от 3 градуса на Леко, 8 градуса в Боровец и Пампорово и до 10 в Банско. И сега поглед към времето на континента. Сняг ще вали в Европейска Русия, както и в северните части на Скандинавския полуостров. Проливни валежи ще има в много райони от Западна Европа, с облаци и мъгли ще бъде в много райони от Източна Европа, а също и на Балканите. Слънчево ще бъде само в западните части от полуострова. У нас до събота времето ще остане почти без промяна. В много райони в равнините, низините и котловините ще имат трайни мъгли. Около и след обяд, както и в планините и планинските райони, ще има и слънчеви часове, като повече ще са те в петък. В неделя и понеделник се повишава вероятността за слаби превалявания, предимно от дъжд, които с очакваното застудяване в Северна България е възможно да преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!